Здравейте хора, днеска ще караме да... Кажи здрасти, Марти. Здравейте, народе. Аз не пипам, ето. Извинете, малко като оправя телето, защото като тръгваме, значи так, и след това те се опитва това да го извади и аз му помагам да го извадим. Трябва с някаква скоба да се бръсне тук, има много мастило вътре. Трябва с нещо да се ръсне. Добре, айде да ходим да караме. Ти имаш ли трусниетка нещо? Вземи ми колелата, аз ще взема назад. Брат, страхме телефон да не падне. Ево как се клати. Стойте, хора. И така, оправих го. Молиме само, че верно да не падне, защото ако падне... Ще ви качам ръка, молиме се. И телефона на баща му на Роси, надявам се да не падне. Нали, Роси? Да. Айде да покараме малко. Ако има GoPro доса... Добре, хора, до сега трябва да обърнем и излизаме на пътя, така че... Така, почваме. Да, това се държи. Да, бе. Не, бе. Ох, но ми е голема седалка. Ми е голема. Добре. Марти се пробвам без ръце. Готов ли си? Уху! Айде. Аз с това колело трябва да внимавам, защото не е моя, на брат ми. По-точно на братовчет ми Марти. Тук трябва да внимавам по дупките. Бе, чакай бе, аз съм с телефона, съм с патка. Ма къде? Чакай видим дали снима. Абе, снима, бе. Не знам дали хората виждат, ама майци виждат. Ох!